Това разстояние ще го много бавно ще го изгубта. Нека да застане право от това, така и там някъде. Така. Айде сега. Я ми се Да хващам ли? Не спарва за сега момент. Това сега. Ели. Не придати, ние тук всичките неща. Чакай сега, няма да става човек въобще. Не, въобще, остига. Такова и такова. Няма ли? Всичката имаш. Всичката. Кой се жена? Остави се. Как изглежда? Аз на твое място избирам мама. Така. Сигурно да. Да. Виж. Айде тук. Любовката на мама. Най-важният в живота си. И това. Всичко е така. Не, за се познае тя. Такива важни решения, да, човек. Браво, мен! Браво! Промишлява. Архитект. Браво, Архитект. Браво. И телефонистка. Не, Певица. певица. А кога се решава каква ще го за първото, нали? Нали първото? Не беше ли? Трябва да хвани всичките Тя работи. просто не можа да я извади. После ще го прави. А телефон е единственото от всичките те, които е най-познат. Значи архитект ме плаща. Архитектка, Лева. И не е лошо. Айде, браво! И другото какво хваща? И клавиатурата. И се отпуснахме вече. Кали! На Робин да му дам малко пита. Него хубаво седите. Да. Не си да някаква глупост. Браво, Чули ме! после как изкара го Питката мама е уместна с Толкова теб. С тебе направихме ти. Питката я търкунахме така. Случи се да блаш. Браво, Лева, че страхотен постъпълник. Браво! Всичко е Сега документ. обаче станахме с телефона, както и ние. Ако виж, сега архитектка накрая си стане с телефон. Архитект без телефон, като архитект. Къде ще получава на поръчки? Това изпрахме линейката. Да, линията. Нещо проблемираше, може да плаща се.